направете се на Кочов клас и ще атакуваме това видео. Стремим се към някой с повече ресурси. Пример този. Има много ресурси, обаче се барикадира в базата много добре. И няма смисъл. Виждате сега, този не е барикадил мортира. Пускаме чукат мортира, пускаме чукат втория мортир. За да е по-лесно. И изсипвам гоблините. Танкъла на човека е тук, където ще пусна още малко гоблинчета. Както знаете, че такова само ресурси, жадни са ресурси, злато, елексир. Така виждате, взехме 30% всичкия голд и имаме да се откажем. 22 000 голд, 16 000 или 15 000 елексир, който не виждате, сторджа ми пълен. Имаме една елхичка, която ще щупим. Може да е диаманчета. И ето виждате да е 4 диаманта. С които взема 20. И ще успеем да дадем още една атака. Тази атака ще послаба с 16 копмена и 40 барбериана. Виждате едно хубаво кралство. Ще изсипем барберианите тук. И тук. И сипваме прямо върху мините. Ще взехме 40 000. Взехме почти целия голд. Атакуваме мортира, който е добре. Няма да успеем да вземем звезда, но поне обрахме ресурса. Взехме 65 000 голд, 63 350 елексир и загубихме 22 купи. Сега ще покажа някои атаки, които мене атакуваха. Защото няма вече какво ще съм ги показал. Но има атаки, които аз атакувам и вземам. Примерно тази. Тук просто изсипах много арчери. И пуснах гоблините да минат и да унищожат всичко. Тук атакувах за звезда. За нея друго. Виждате, взехме 15 купи, 14 000 голд и 11 000 елексир. Тук имаше още една атака, където атакувах. Повечето я закупи. Пуснах барберени. После пуснах двата магиосни, които ми бяха дали плана. И пуснах много гоблинчета. И виждате, взехме целият ресурс на човекът. И една звезда. Взехме 40 000 голд и 15 000 елексир. И 6 купи. И сега може да разгледам някои атаки в клана. Някой челендж, ако има. Ето, например, те да се опита да вземе Валери. Нека останем път 2 да стане по-бързо. Пуска се всички гиганти. Пуска магиозните си лобрейкърите. Гигантите нахуват. Пуска арчериновци.
Виждате, Барберен Кинга ги хвана. И ще има ли рип? И виждате, отгоре прави абсолютно същото. И рип. Ето тук има още едната, където мене атакуваха. Просто пусна много арчери. 3 балона, 6 левел. Тя просто не исках да убия. Защото те буквално ланшотват. И виждате. Болните идват до танхала. Пускат бомбите и рип. Виждате. Туп. И ми почуби цялата база. Виждате, сега апгрейднах артефенсът, мортерът. Ще пускам това да се апгрейда, даже ето пред вас го пуснах. След цял ден 23 часа и 59 минути ще наярча от колата ми като тази. Както видите, вече почти всичко ми е на фул. Например, ето тези вече не мога да ги апгрейдвам. Тези вече също след като тази стане, ще има само 2 рачи, които да апгрейдвам. Тези двете. Мортер и Wizard Tower. После пускам танхал 6, което ще ми 4 дена. Виждате, може да пуснем едно реквестче. Някой даде нещо, защото написал съм магове. Също, както всеки епизод казва, ние имаме клан Водохед Стиви. Кръстен на Готика, защото ми са големи фенове. А също някой да не се обърка, защото неговия клан на Готика, точно неговия. Виждате, той е заключен. Може да видим кралство на Готика 47. Ето, вижте неговото кралство. Вижте просто колко силно е. Мини на 10 левел. Дарк Барака на 2 левел. В момента се апгрейдах, виждаме Wizard Tower. Една кула за да дракони. Това е горе. Тези 2 рълчевки. Апгрейдвам. И това е горе-долу за клипа. Нека покажа хората от кола, на които бяхме стигнали. Стигнахме до Shadow of BG. Нека видим неговото кралство. Защото той не е много разбит. Има 11 лева мини, обаче 4 11 лева мини. 2 на 9. Има Тесло, което е сложил. Защото в този момент да апгрейдва стени, главно. Мортера. Това е. Много слаби. Арчер Тауър е. Има 8 лева канони. Друг, който ще покажем е след него е Теди. Ски Скелер. Ето няма много да показвам. Той е 6 лева танхал. Със слаба база. Няма смисъл да го показвам. Също с друго нещо, също ще апгрейдна ето това. Сега няма да го покажа, защото виждате, апгрейдвам стени. А една от тези стени струва 30 000. А други ще по 75 000. Много пари. Аз таком с 4 лоу брейкъра. 42 гоблина. 25 барберена и 25 арчера. Това е общо за клипа. Знаете, че за няколко дена няма много клипове.
един на ден едва, просто защото нямам време. И това е за края на клипа. Довиждане.